Преди да се свържете с някоя жена, свържете се със себе си. Ще говорим за медитацията. Тема, която беше желана от няколко човека, който мен всъщност много ме очуди. И ми зарадва приятно. Така, какво ще видите в това видео? Какво не е медитацията? Ще развенчаем няколко митове. Какво е медитацията? Ще се опитам да дам просто обяснение. Практики. Как изобщо да започнете? Стратегии на умът за бягане от това нещо. И как това ги свърза с женското начало. Ще поговорим за нещо много важно и в обобщението. Така че останете до края. Долу в десния ъгъл може да се абонирате за канала. Вижте там едно много бързо бутонче. Цъкате и не пропускате следващото видео. Така, започваме с точка 1. Медитацията. Сега, самата дума носи много асоциации, но повечето според мен са напълно измислени и функция на ума. Нека първо кажем какво не е медитацията. Сега, медитацията не е общуване с извънземни, не е трансово бягство, не разговаряте с небесен началник, нито някаква магия, нито летите, нито кацате там да я знам какво се случва. Ако се замислите откъде идват тези неща, ще забележите, че това идва от вашия ум. Умът обича да дава определения, но медитацията не може да се вкара точно в дефиниция. Тя е състояние и като такова умът често не може да го разпознава. Но странното е, че умът обича медитативното състояние, защото носи тишина. Сега, истината е, че повечето от нас се живеем в главите. И това не е обвинение, а констатация. Но когато останем прекалено дълго там, то следват и проблемите ни. Проблеми както в личния живот, така и с нас самите. Тогава се появяват това, което наричат психолозите психосоматични проблеми, депресии и така нататък. Знаете, че медитацията е част от пъзела, но не е решението. Не е нужно да ставате, медитативни пацифисти и по цял ден и цяла нощ да медитирате. Нужно е да бъде добавена медитацията като част от вашия живот, за да се почувствате добре и да разбирате се по-добре себе си. Медитацията няма да ви оправи проблемите, нито в личния живот, нито с жените. Няма да ви направи духовен, защото ако вие имате проблеми на психологическо ниво, то е важно да знаете, че е възможно да се получи това, което наричаме, би го нарекал духовен байпас или медитативен байпас, защото някои хора се казват, аз съм много духовен, защото медитирам и така нататък. И това ще замете психологическите травми, които вие не сте решили под килима. И така, точка 2. Ма какво е това е медитацията? Медитацията е връщане. Връщане към себе си. Записвайте си тук. Това не е техника за потискане на мисли, а позволяване на пространство, в което забелязвате какво се случва във вас и около вас. Случва се без да го коментирате, без да го оценявате, без да го редактирате. Чрез медитацията започвате да усещате буквално и вашето тяло. Вашето внимание на практика е във вашето тяло. В пръстите, в корема, в гърдите, в краката. Докато вървите може да се случи това, докато сте седнали или сте легнали. Всяко едно човешко действие може да бъде превърнато в медитация. Слушане, да чуеш птицата, но да не бързаш да назовеш вида птицата, кос, славе, да чуеш вятъра без да го тълкуваш, топъл ли е, северен ли е, южен ли е, да видиш дървото и да не казваш круша ли е, ябълка ли е и така нататък, а да го видиш такова, каквото е. В началото това няма да е лесно, защото сме създали навика да мислим нон-стоп за различни неща. Но само ако за секунда видите, че главата ви просто вдига шум и назовава дори дърветата, там птиците и така нататък, това е окей. Това е много добро начало. Някои хора не виждат това нещо цял живот. Сега, нещата не свършат до тук. Когато вие наблюдавате дървото, слушате птицата или течащата вода, то вие започвате, забележете, да губите представа за себе си. За онова аз, което все дърдори и все някой му е виновен. Дори да има мисли, те остават в такъв момент на заден план. Вие наблюдавате какво се случва около вас, във вас, мислите, емоциите. Ще видите мислите, но разликата ще е следната. Вие ще пуснете мислите да вървят свободно. Това е едно от нещата, защото нашите умове са залепващи. Идва една мисъл и след това ума коментира следващата мисъл и ние вече почваме да битуваме в тая мисъл.
Тоест, ще се получи следното: мисъл след мисъл и вие виждате цели този процес. Докато умът, най-малкото което бърбори, вие го наблюдавате, спира да дрънка, защото най-малкото не му обръщате внимание и му е писнало да дрънка. Можете да забележите именно това влакче от мисли. Една мисъл води до друга мисъл, но дори и това да е така, и вие ще го оставите такова, каквото е. До някъде медитацията е не съпротива срещу това, което е. Тук ще сложа една бележка, която е много важна. Вие не сте отделни от вашите мисли и емоции. Не се опитвайте да казвате: моите мисли и емоции, всички тези неща са някъде отвън. Няма такова нещо. Дори това безсмислено мислене е важно и не сте отделни от него. То се случва във вас. Вашите емоции се случват във вас. Вие сте емоции и вие сте мисли. Ако се опитвате да ги премахнете, вие създавате бариера между вас, вашите мисли и вашите емоции. Същевременно, другото, което много хора правят, е да се концентрират. Тогава вие не медитирате. Ако медитирате с цел да постигнете резултат в бъдеще, вие не сте в настоящето. Вие не медитирате, вие фантазирате, че медитирате, вие се хипнотизирате сами. Вижте, медитацията не може да бъде форсирана. Тя се случва. В заключение ще ви обясня какво е медитацията. Останете. В медитативно състояние вие виждате мислите си и те идват една след друга, но си отиват и вие не се занимавате с тях. Тогава може би ще забележите, че света става по-ярък, цветовете по-живи, тогава усещате, че не сте отделни от природата, а част от нея. И така, точка 3. Стратегия на ума за бягство. Ума ще иска да избяга. И знаете ли? Всъщност вие ще искате да избягате, защото вие се идентифицирате с историята в ума си. Нека го обясня по-ясно. Функцията на ума по принцип в днешно време е да ви защитава от страданието. Но всъщност той не ви пази от нищо. Реално не ви пази от нищо. Пази собствения си модел, собствената история, защото когато вие се идентифицирате с вашия ум, вие си разказвате история за себе си. И така ума, когато вие медитирате, вие се връщате при себе си, т.е. вие изоставяте историята. По този начин ума вижда, че няма власт. Историята, картинката, която вие имате за себе си, вече не съществува. И вие тогава се оказва, че не следите мислите си като хипнотизиране. Нали, какво не ми харесва, аз кой съм, кой какво ми каза и така нататък. Умът ще се опита да си върне стария познат хаос. И ето няколко класически стратегии, които ще използва. Трябва да се концентрираш. Ще ви убеди, че трябва да спрете да мислите на сила. Сега трябва да си празен. Може да ви предложи разсейване. Я си провери телефона. Не трябва да мисля. Я пусни този телевизор. Аз дали медитирам по-добре от другите? Дали напредвам? Желанието за резултат. Искам да се променя. Искам да стана по-спокоен. Самокритиката, не се справям, не съм достатъчно добър. Това са едни от нещата, които ума ще се опита да ви пробута. Така сами вкарате още по-голямо усилие. Медитацията не е усилие, а позволяване. Напрежението само подхранва ума, именно от това се храни. Той се чувства жив от конфликта и от напрежението. В медитацията трябва да разберете, че няма напред, няма назад. Има само тук. Това са стратегии за бягство. Всеки път, когато се връщате към себе си, умът, пак казвам, усеща, че губи почва. И моментално може да ви пусне някаква кукичка, за да се върнете на старата хипноза. Сега, медитацията не е сделка. Ако я използвате, за да получите нещо в бъдещето, пак казвам, значи вие пак сте в ума. Мислите не са враг. Враг е хаотичното, ненаблюдавано мислене. Умът е добър слуга и лош господар. Това трябва да ви е ясно. Ако просто видите всичкото това нещо, без да се борите, без да се съпротивлявате, вие ще забележите, пак казвам, че мислите идват и си отиват. И повече няма да ви обсебват. И не само това. Вие ще забележите как самото ви мислене става много по-чисто. Когато трябва да използвате ума си, вие го използвате по предназначение. Той не е хаотичен. Така. Между другото, ако това видео ви е полезно, долу в десния ъгъл може да се абонирате. Ще видите една иконка, много бързо цъквате и вече сте абонирани за канала. Може там една камбанка да ударите, за да не пропускате следващото видео. Много ми харесва да ги правя тия видеа. Харесва ми да съм полезен. Надявам се, че съм полезен. И знаете, че тия видеа отнемат много време. Са доста трудоемки. Всяка една помощ от ваша страна
добре дошла, оставил съм Revolut сметка долу в описанието. Благодаря ви и така, да продължим. Какво може да направите вместо това? Първо, позволявайте. Вижте мисълта, вижте емоцията, но не се захващайте за тях. 2. Не се борете, не гонете празен ум. Просто наблюдавайте. Няма да имате празен ум, винаги нещо се върти. Но дори да се идентифицирате с ума, вие ще се върнете. Мисълта, връщате се. Така ще върви. Докато тези моменти на връщане ще стават все по-дълги и все по-радостни. 3. Приемайте. Включително и усещанията си за страх, за бягане, за напрежение. Не може да избягате от това нещо. 4. Връщайте се отново и отново в усещането за тялото. Дори да е неприятно, трябва да се върнете. И може би много от вас си мислят, Йосиф, е много лесно така на приказки, ама знаеш, кое е трудно да легна, да седна, да се отпусна, да наблюдавам, да слушам без ума ми да ги прави тия неща. Сега, нека ви дам 2 причини, защо това се случва, защо може би така действате. Още откакто се помним, всеки един от нас сме свикнали да действаме по един и същ начин. Да мислим, да анализираме, да бягаме в ума си. Светът днес е устроен така, че стимулира ума постоянно. Вижте само за какви новини говорим. За социални мрежи, разговори, проблеми, тревоги. Това поддържа един постоянен вътрешен шум, който ние дори вече не забелязваме. Има една фонова тревожност, която я има през почти всички човешки същества. И на нас дори не ни прави впечатление. Този шум ние дори не го забелязваме. Той просто е един навик. Човечеството страда от една особена болест. Компулсивно, постоянно мислене. Това е епидемията, която съществува, за която никой не говори. Това е първата причина. Втората причина. Защо бягаме, например, в ума си? Защо гледаме телевизия? Защо ги правим всичките тия неща? Защото ни е страх. И от какво ни е страх? Аз ще ви кажа, от страданието. Това е по-дълбоката, по-страшна, но напълно истинска причина. Когато седнем в тишина, без да се разсейваме, може да се сблъскваме с усещане на самота. И в тази самота често изниква и нещо болезнено. Собственото ни страдание. Ще го усетите някъде в тялото си, в стомаха, в гърдите, в грахляна, в слепоочието, може и в краката да ви се подкосят. В медитацията може да видите, че не просто имате страдание, че сте страдания в този момент. Ако вие усетите това нещо, не се правите, че сте нещо отделно от това, което усещате. Не се опитвайте да превръщате медитацията в опит да избягате от страданието. Както не сте отделни от мислите си, така не сте отделни и от страданието, от емоциите. И това плаши. Мнозина точно тук ще искат да избягат, да станат, да проверят телефона, да пуснат музика, да се разсеят с нещо полезно. Знаете ли, аз изпитвах много сериозна болка в гърдите си, все едно някой ме режеше с нож. Това беше един от първите признаци. Седях и се чудих какво става. Това ли е медитацията? Защото останах за първи път сам с моето страдание. Ако просто си позволите да усетите това страдание, без да го отхвърляте, без да го отричате, ще забележите нещо удивително обаче. И това е като благословия. Под това страдание има нещо много важно. Радост. Радост, че просто съществувате. Радостта, че дишате, че сте живи. И тогава осъзнавате, че досега сте живели малко или много като луди, хванати в мисли, които никога не спират. И щом видите тази лудост, изведнъж влизате в нещо нормално. Тоест, ставате нормални, когато видите, че сте ненормални. Но за да видите това нещо, вие не може да избягате от страданието. И какво общо има това с женското начало ли? Нека го свържем. Женското начало е свързано с приемането, с мекотата, с това да бъдете в контакт с себе си и с живота. Помислете какво представлява природата. Природата ражда. Това е. Природата до някъде е женска, най-общо казано. Тя ражда. И в самото раждане какво има? Има страдание. Нали? Особено при човешките същества. Истината, че не може да избягате от страданието. И когато вие се научите да наблюдавате вашите мисли и емоции, вие ставате едно с тях. Тогава започвате да усещате тялото си, да не бягате от емоциите си. Вие се учите да се свързате.
Това качество на свързаност е същността на женското начало. И не случайно медитацията отключва именно тази връзка. Това качество обаче обягва както на мъжете, така и на жените. Сега, практики, с които може да започнете. Първо, всеки има от вас едно изострено сетиво. Например, слуха. Слушайте навън какво става. Какво става вътре във вас. Вашите мисли, вашите емоции, които звуците пораждат. Какво ви казвах? Хаос ли е? Ред ли е? Каквото и да е, това е. Зрението. Наблюдайте. Вижте навън какво става. Усетете тялото си и вижте умът ви какво ви казва. Може да насочите вниманието си към дишането си. Дори аз в момента, докато го писах този текст, точно това направих. Всяко едно човешко действие може да бъде превърнато в медитативна практика. Ако някъде другаде, някаква друга практика работи, някакво друго учение, използвайте, направете го. Но според мен зад всяка една такава практика и учение седи тази основна истина под една или друга форма. Слушайте, без да анализирате. Гледайте, без да оценявате. Усещайте, без да бягате. Дишайте, без да насилвате. И да, умът ще се опитва да избяга. И да, ще има разсейвания. Но ако и вие и това успявате да наблюдавате, това би било страхотно начало. Дори за секунда да е. И така, в заключение. Не, медитацията не е това, което си мислите. Дори моите думи не ги превръщайте в догма. Това е много важно. Те са ориентир, който може да ви насочи, но не мога аз с моите думи да опиша цялото преживяване. Вие трябва да го преживеете за себе си. Ако започнете отново да изграждате твърди убеждения и идеи за правилно и неправилно медитиране, за това какво е правилно да избягвате или какво ще ви препъни, вие отново сте в собствения си ум и блокирате самия процес. Медитацията не иска от вас усилия или да я контролирате. Отдайте й се, позволете й да се случи. Бъдете свидетели без да се месите. Да, може да изглежда страшно в първия момент, защото ще се случи това, че ще се изправите пред себе си срещу това, което винаги сте искали да потиснете и да избягате. Но помнете, ако останете там, може да откриете нещо огромно, което ви казах. Една свобода, която е много по-дълбока от всичко друго. Свобода, в която просто вие се чувствате добре и вижте колко е интересно, без дори да има защо. Вижте, медитацията до някъде е една радостна енергия. И вие каните в тялото си, в същността си тази радостна енергия. Вие позволявате да дойде. Защото ума дига такъв шум, че вие не позволявате на радостта да дойде. Ума ви казва, трябва да си купите това, трябва да си това и се почувстваш щастлив. Обаче не се случва. Не се опитвайте на сила да бъдете и радостни. Не слагайте това нещо в кавички, не слагайте това в догма. Точно тогава радостта ще избяга. Вместо това, останете в радостта, позволете и сама да се прояви. Тя идва отвътре, когато спрете борбата. И още по-важно, тази радост, пак ще кажа, няма причина. Тя не се нуждае от успех, от нова кола, от нов телефон, за да се появи. Тя се ражда просто защото усещате, защото виждате, защото чувате, защото присъствате. Тя се ражда, защото се свързвате. Свързвате се, забележите, на първо ниво с себе си. После със света около вас. После с хората, които имат същата нужда да бъдат видяни и чути. Ето това е медитацията. Радост без причина. Радост, която не зависи от нищо външно. Може би звучи странно и непознато. Защото се живеете в ума. Толкова дълго сте търсили щастието в постиженията или в предмети, във вашите валидизации, външни валидизации, че вие сте останали ето тук. И в това няма нищо лошо, това не е критика. Това е призив да видите цялата ситуация. Но как бихте открили нещо там, ако не умеете да се зарадвате на самите себе си? Защото вижте, вие не се радвате на себе си, затова търсите неща навън. Защото когато вие започнете да се свързвате с себе си,
Вие се учите да приемате и да се радвате на себе си. Да приемате мислите си, такива каквито са. Да приемате емоциите си, колкото и бурни да бъдат. Да приемате самото си съществуване, точно такова каквото е, да не се съпротивлявате. И пак ще кажа, медитацията няма цел. Тя е просто нуждата да бъдете. От това състояние просто да бъдете, идва и най-големия подарък. Дълбоката връзка със себе си и с целия свят, а оттам с радостта в живота. Ако това видео ви беше полезно, долу в десния ъгъл има една иконка, може да се абонирате за канала. Ще ви бъда благодарен, така ще помогнете на канала да се разшири. Видеята са дълги, на мен ми харесва да ги правя. Поставил съм една Revolut сметка, всяка помощ е добре дошла. Благодаря ви и до следващия път.